Той взима бакалавърска степен по физическо възпитание и като треньор по културизъм и фитнес. Но не свършва до тук. Взима магистратура и докторантура по спортна психология. Издава две книги, една от които съвременни психологически и философски аспекти на културизма и фитнеса, която силно препоръчвам, и книгата Съвременен профил на фитнес треньора. На гости ми е Иван Неделчев. Добре дошъл в Гласа на бизнеса, Иван. Здрасти, Радо. Благодаря за поканата, благодаря за представянето и поздравления за всички инициативи, които си подел. Аз също те поздравявам за твоята огромна активност и за това, че ти като човек, който е може би посветил живота си, бих казал, защото ти повече от 20 години си в направление здраве и култура спортна. Ти участваш в страшно много, нали, виждам те в много конференции, конгреси и какви ли не проекти в направление здраве и спорт. Така е. Абсолютно. Виждам едно голямо неразбиране от аудиторията, от обществото, какво дава спорта, какво дава двигателната активност на личността. Все още хората приемат спорта като мускули, като коремна преса, като красиви физики, а спорта е нещо много повече. Спорта възпитава, спорта облагородява, спорта развива редица личностни качества. Организираност, дисциплина, воля, твърд характер, темперамент и така нататък. А именно в днешно време ние имаме нужда от тези качества. И много благодаря за поканата, за твоето предаване в града на бизнеса, света на бизнеса, гласа на бизнеса, защото всеки един предприемач, без тези качества, които се градят в спорта, според мен трудно ще успее. Защото спорта възпитава. И казваме, че спорта изгражда личности. Изгражда духовност, изгражда твърдост на волята, изгражда личностни характеристики, които всеки може да адаптира където иска. Ако искаш в професията, в бизнеса, в семейството, в живота, в съвременния свят, единствената здравословна алтернатива да се противопоставим на напрежение, тревожност, лош въздух, лоша храна, негативни явления е спорта. Няма друга полезна адаптация освен спорта. Но много добре каза в самото начало, спорта нещо започна да се променя като разбиране в лицето на много млади хора, които взимат вредна химия, за да направят по-бързо външен вид, мускулатура, фалшива бих казал, преса, дехидратират се, взимат препарати. Това вече не е спорт. Абсолютно. Това е един много опасен маркетингов подход. Ние с теб си говорихме преди малко. Остава на втори план здравето и облагородяването и на първи план излиза визията с риск ние краткосрочно да имаме някакъв фалшив успех, бих казал, в социалните мрежи, в маркетинг аудиторията, благодарение на нашата визия да постигнем някакви резултати с огромно накърняване на здравето. Това е изключително грешно, именно затова пишем тези книги, именно затова правим тези конференции, именно затова правим тези обучения, тези семинари, именно затова основах Академия Иван Неделчев, където да образоваме хората как правилно да черпят от спорта, а не да си вредят. Може би затова книгата ти е психология и философски аспекти на културизма и фитнеса, а не как да направим бързо мускулна маса. Абсолютно. Значи фитнес заниманията са за човек да отиде да разпусне, да се така емоционално да се стабилизира, психологически да стане по-устойчив, да създаде социални контакти, да изгради редица личностни качества и физическата изява е страничен ефект от заниманието във фитнеса. Това е, много се радвам, че го каза, защото в бизнеса повечето хора се натоварват психически. Те имат проблеми, нали, чудат се как да развиват, да правят печалби, парични потоци, да си платят сметките, кредитите, главите им, как се казва, стават етики и се пръснат. И всъщност те дават ли си сметка и всъщност ще им бъде ли полезно, ако съчетават това натоварване с спорт? Защото аз, доколкото знам, съчетаването на психическо с физическо натоварване води до баланс. Абсолютно. Тук думата не само ще им помага, но точното определение задължително е един бизнесмен, един предприемач,
който има дългосрочни цели, който, малко грубо да го кажа, иска да се порадва на богатството, което ще постигне в рамките на 5, 10, 15 години усърдна работа, да се грижи за психическото, физическото и социалното си здраве. Няма успял човек в света, ние четем техни биографии, гледаме техни семинари, знаеш YouTube, който да не отделя минимум 4 пъти в седмицата по 1 час за двигателна активност. Не говоря за фитнес, ако искаш плувай, ако искаш бъди турист в планината, ако искаш карай колело, ако искаш играй бадминтон, ако искаш играй голф. Вече американската мечта, Радо, не е само да постигнеш милион, кола, къща и социално утвърждение. Част от американската мечта е да си запазиш здравето. И моите наблюдения са, че в съвременния свят има толкова много възможности човек да изкара пари. Така е. Бизнес, онлайн технологии, предприемачество, криптовалути, инвестиции, но толкова малко хора са успели да минат по този път и да останат здрави, да останат нормални, психически и физически. Точно така. Тук в офиса ще видиш в една от рамките има една моя мисъл, която и в една от книгите ми съм я написал, че на върха има място за всички. Важно е, когато се изкачиш на него, да имаш силата и здравето да се нарадваш на гледката. Точно в десятката си го оцелиш. Защото моите наблюдения са същи, виждайки се с редица предприемачи, те буквално разменят здраве за успех и то даже не гарантиран. Защото се съсипват в начинанията си, безсънни нощи, вредна храна, коли, цигари, кафета, нали, събират се, мислят на попура. Всичко това отстрани изглежда чудесно, но това на практика разрушава. Систематично. В същото време нямаме време за спорт. Почват семейство, деца, училище, мерки, не знам си какво, в работата. Седял съм в офиса до 2 часа през нощта, кога да отида да плувам, кога да отида. И как си го представя един човек, развитието на неговия бизнес дългосрочен план 10 години или 15 години с това безплатно тяло, за което грижата е само вредна храна, вредни навици, нали? Но пък преследвайки финансов или бизнес успех, защото не е задължително, нали, да е финансов, може някой да иска да развие. Примерно ти сега искаш да и развиваш спортна академия, защо трябва да развиваш цената на здравето? Абсолютно. Няма смисъл. Абсолютно. А може би преди да кажем, че един предприемач трябва да бъде активен, да инвестира, да печели пари, той трябва да бъде предприемач към собственото си здраве. Здравето да бъде част от неговия бизнес проект. Наскоро попаднах на хубава статия на Wall Street, на световните финансови пазари, как назначават най-големите финансови брокери. Така. Сядат на интервю и започват. Къде си учил, какви успехи имаш, какви проекти си развил? И следват въпроси. Вие спортувате ли? Какво спортувате? От колко години го спортувате? Защото отговорите на тези въпроси не дават предпоставки колко ефективен ще бъде един човек, колко организиран ще бъде един човек, колко често ще отсъства от работа поради болест, колко вредни навици има да ходи да пуши тютюн или да не идва оптимален на работа или да ходи да купонясва по заведенията. А световните компании, където говорим за милиони и милиарди, там всяка секунда е ценна. На хората им трябва човешки капитал, който им гарантира здраве. И тук искам да направя една отметка към всички твои приятели, последователи, предприемачи и бизнесмени, които гледат това предаване, че тук говорим за превенция и профилактика на здравето. Ние трябва да имаме ясен план какви грижи ще полагаме за нашето здраве със спорт, двигателна активност, хранителна култура, хранителни добавки и така нататък. Защото, завършвам, ако ние изчакаме нашето здраве да изпадне в патология, в отклонение, точно, и отидем на лекар и той ни каже имаш холестерол, високо кръвно налягане, паника атака, стрес, тревожност, депресии, имаш високо кръвно и така нататък, и така нататък. И започнем с медицинското лечение на това нещо, ние вече мача сме го загубили. Всичко това, което изброи, състояние ли са на хора, които тренират при теб? Всичко това са състояния на хора, които са, знаеш ли,
над 80% от хората, които идват при мен в залата да спортуват, над 80% от хората в моята академия, където ние правим точно това. Идва един човек и му съставаме индивидуален план според неговия начин на живот, според неговия бизнес ден, според неговата работа, как да се грижи за здравето си. Кога да става, кога да яде, така че да не му навреди на бизнес плана и на предприемачеството. Да. Над 80% са пратени от лекар, или от психиатър, Радо. Или от психиатър. Защото пратиш ли човек да спортува, изградиш ли му здравословни навици, проблема със здравето до голяма степен може да бъде решен, когато той започне да спортува. И знаеш ли, завършвам тук, преди години, понеже от 20-на години се занимавам с тая работа, хубаво е да се направи една консултация, както пред теб идват хората за бизнес консултации, преди аз да започна да изграждам някакъв здравословен режим на моите клиенти, ги питам. Имаш ли здравословно състояние, някакви проблеми, лекарства, така-така. Ние 30-40 минути преди да започнем да му изграждаме спортен или здравословен начин на живот, обсъждаме какви лекарства приема, да, какви заболявания има, какви лекари посещава. И най-голямото предимство на моята академия и на моята работа е, и успехите нескромно може да звучи, които постигаме, че ние работим във връзка с докторите, треньорите и човека. Ние сме затворили веригата, да, за да помогнем. Не игнорирате никой по трасето, но знаеш, това, което ми казваш, ми доказва за пореден път, че превенцията не работи. Тоест не работи като послание. На времето, когато са започвали да продават пасти за зъби и маркетинговите агенции и са рекламирали пастата зъби като средство за превенция, не са имали добри продажби. И в момента, в който са започнали да продават като разкрасителен продукт, нали, за блестящи зъби, за впечатляваща усмивка, за ослепителна усмивка и така нататък, те тръгват. Тоест, хората купуват красота, визия, мечти, но не си купуват превенция. И може би, защото така го разглеждаме спорта, като превенция за здраве, а пък телата са ни безплатни, не се купува от младите. Те искат да купат физика, визия, това, което е модерно. Не знам откъде идва този тренд, но е факт и е тук. Имаме десетки синтетични наркотици, които взимат и така. И тези всичките хора искат и да са свободни, да са предприемачи, фрилансери, и тръгват в един невероятно объркан път. Спокойно мога да твърда, че за 2-3 години съм отказал, без да казвам на човека, който идва на консултация, не дей да правиш този бизнес, се отказва от начинанието си. Повече съм ги отказал в консултацията си, отколкото да са го направили. Което е хубаво, защото са спестили много пари. Тоест, вижда се, нали, един огромен колапс около фундаментални познания за правене на бизнес. Всичко изглежда много лесно и повърхностно се гледа на нещата и се губят много пари и хората след това дълги години изплащат начинанията си базирани на мечта, но не на друго. И така им чувство, че и в спорта. По същия начин се впускат в спорта. Казват, гледай го това, гледай я тая, искам и аз да съм така, но търсят отново бързи резултати. В бизнеса, за да градиш бранд и бизнес, трябва да посветиш години. Ма така и в спорта. На времето, когато бях малък и почнах да тренирам, как ти казах, зала Аполон в Студентски град при Анислав Тачев, аз бях 59 кг. Мислех си, че сега като почна да тренирам, след 6 месеца ще е различно. Оказа се, че аз качвам по-малко от килограм на месец при редовни тренировки. Просто метаболизъм, нали, вероятно организъм, незнание как да спортувам. И след като тренирах една година, базирайки се на разни статии, програми от вестници, чак тогава ми обърна внимание Янислав, направи ми тренировъчна програма, хранителен режим, каза ми какво да си купа като литература. И когато всичкото това го съчетах като програма, режим на хранене, литературата, която изчетах за анатомия на тялото и как функционират мускули и така нататък, почнаха резултатите. Което означава, че без знание резултатите идват трудно, емпирично развивайки се проба грешка. Абсолютно. При наличие на хора като тебе и на консултанти в бизнеса, и на консултанти в спорта, според мен никой не трябва да предприема действия без да се консултира. Абсолютно, при теб ще загубят пари, ако не те послушат или ако не дойдат на консултация. При мен е много вероятно, освен че ще загубят пари и да се
травмират на здравето. Могат да си направят травма. Травми, различни хормонални осложнения, различни здравословни проблеми, но това, което казваш, ще има един много важен акцент. Хората си мислят, че е много трудно да живееш здравословно. Или е много скъпо да се храниш правилно или да спортуваш. Няма такова нещо. Тук говорим за правена, организирана и оптимална система. Нямам предприемач за 20 години, работил съм вече с стотици, който да дойде при мен и да ми каже: работя така, ставам така, карам децата така, имам тия срещи, този завод, толкова пътувам и това. И ние да не сме успяли да адаптираме някакви здравословни навици към неговото ежедневие на бизнесмен или предприемач. Работя с най-богатите хора в България, всички го знаят, не е тайна. Всеки един от тях има спорт в неговия седмичен цикъл. Всеки един от тях има здравословно хранене през деня. Всеки един от тях си е набавил нужните хранителни добавки превантивно и профилактично. Да, работят много, да, правят много пари, да, искат да успяват, но те знаят, че без да запазят здравето си, нито ще могат да постигнат големи резултати, нито ще могат да им се радват. Тук искам да вметна, че спорта като социален феномен през различните години на човешкия живот, той променя своите приоритети, ценности и послания, които носи. При децата спорта е за възпитание, за оздравяване, за така, така, така. При предприемача спорта е да го държи далеч от прегаренията, от стреса, от тревожността, от затластяването и така. В старческа възраст, в зряла възраст, 60-70 години, спорта дава един оптимален живот, който ни пази костно-ставния апарат, дава една удовлетвореност, тонизира мускулите и така нататък. Спорта е задължителен целогодишно, дългосрочно, докато човек е жив, с различни приоритетни насочености. Да не оплашим някой. Не говорим за някакви спортни постижения. Абсолютно, не говорим да. За часове прекарани в фитнеса или в залата, или в басейна, или сквош, или бадминтон, тенис, кой каквото иска. Говорим за здравословна лечебна физкултура. Големия проблем е организирането на ежедневието. Не е проблема, че нямаме време. Проблема е, че не сме го подредили правилно. Идват хора при мен, грижим се да им се доставя храна, грижим се да ходят да спортуват, грижим се да си купят уреди за вкъщи, грижим се до офиса да има кой да им помага, грижим се за всички онези компоненти, които ги затрудняват да помагат. За всяко нещо решение. Затворили сме системата, има ли проблем, има решение. И не е скъпо. Някой си мисли, че някакви скъпи храни, много скъпи тренировъчни консултанти, персонални треньори, които взимат стотици хиляди или някакви тайни лекарства, хапчета, които са така магически и много скъпи, няма нещо. Няма нещо, което да не може да подредим, да не можем да оптимизираме и като времева рамка, според ангажиментите, и като финансов потенциал на предприемача. Добре, дай да минем в някаква конкретика към хората, които сега стана много модерно и добре платено да си програмист. Абсолютно. Много хора се преквалифицират, карат по една-две години курсове и съответно минават веднага на по-добри доходи. Само че през цялото това време те са така, както ние с теб на един стол, вярно може би ергономичен, удобен, но в статично положение пред компютъра часове, през деня, може би и през нощта. Какво да правят? Значи, за IT специалистите конкретно, понеже имам масова такава практика с тях, нещата, които са ми много важни. 2 до 3 пъти консултация в седмицата с специалист като мен за двигателна активност. Другото време, вкъщи съвсем спокойно могат да оптимизират какво? Хубаво бюро и стол, на които да работят, за да заемат правилна стойка в гърба, гръбначния стълб и така нататък. Удобно легло, на което да спят, за да им се гарантира качествен сън. На всеки час и половина, 10-15 минутна разходка. До компютъра бутилка с чиста натурална вода. Храна, която да си поръчват от заведения за здравословно хранене. Най-базови,
спортни аксесуари, които не струват повече от 50 лева, като леки дъмбелчета, качествена топка за упражнения, шелте и някои други аксесуари, за 20-30 минутки на ден упражнения за изправителна гимнастика и тонизация на мускулатурата. Има милиони клипчета в YouTube, има хиляди хора, които могат да им помогнат. Най-обикновени упражнения са собствено тегло. Лицеви опори, коремни преси, планкове, клекове, различни стабилизации, различни упражнения за изправителна гимнастика, различни упражнения от йогата, различни упражнения за оросяване на крайниците, различна така слушане на успокоителна музика. 20-30 минутки на ден са напълно достатъчни и 2-3 пъти в седмицата тренировка или консултация с някой експерт, за да им помага да правят правилно нещата и да продължават да надграждат. След това могат ли да продължат в един момент самостоятелно? Абсолютно могат да продължат самостоятелно. Напълно достатъчно е един нормален IT специалист с базови двигателни качества, да кажем най-така хумористично, да е ходил по физическо, да. Все пак да се е събличал по физическо. Напълно достатъчни са му 2 месеца да идва по 3 пъти, 4 пъти в седмицата в фитнес центъра за персонални тренировки, или това правят около 20 персонални тренировки в фитнес центъра с тези цени, които са в момента една инвестиция, да го кажем така по бизнес терминология, една инвестиция от 300-400 лева за 2 месеца, този човек ще има базовите знания, умения и компетенции да може да се грижи за здравето си дългосрочно, здравословно и превентивно. Така като те слушам, не е добре да се обобщава явно. Хора, правете това сутрин, правете това вечер, защото явно е доста индивидуално. Абсолютно, доста индивидуален е подхода. Не бих искал да слагаме всички хора под общ знаменател. Да. Различни психики има, различни физики, различни индивидуални особености, различни времеви рамки. Знаеш, че много от хората работят за чужди фирми, дават нощни смени, някои имат различни предпочитания към храната, вегетарианци, сурвояци, кето диети, гладувания, лечения и така нататък. Даваме някои принципни основи и според човека винаги можем да помогнем лесно и простичко. Така е, наистина. Аз си мислех, че можем да дадем някакви така обобщени съвети към предприемача. Прави това, тренирай така, храни се така, ето за краткото време можеш да правиш това и това. Но в крайна сметка, когато насреща седи човек, който има огромен опит, виждаме, че както и в бизнеса, така и в спорта, за всеки е строго индивидуално и е най-добре да си има лична програма. Абсолютно. Може ли един човек, дали ще се консултира с теб или с твой колега, аз не вярвам ти да можеш да поемеш всички хора в България, искащи да тренират и да спортуват, може би имаш екип, който ще се отзове, но може ли един човек да получи, нали, тази консултация, половин час да му се отдели спрямо неговия начин на живот и да му се дадат насоки за хранене и спорт, без след това да идва в залата? Абсолютно. На мен в залата ми трябват, пак ти казвам, една седмица, две седмици, три седмици, ако човека почва от много ниско, абсолютно невежо ниво, за да му покажа правилното дишане, правилната техника на упражнения, за да се уверя, че той е научил това, което съм искал да му предам. Да му дам базовите знания, умения и компетенции, за да съм сигурен, че прави правилно нещата. Защото ако той не ги прави правилно, няма да имат ефекта, който той очаква. Ще се обезкуражи, ще си каже, че това не се заслужава, ще загуби мотивация, ще падне духом и ще загуби тези вредни навици. Освен това, ти няколко пъти спомена спортната психология. Аз правя такива консултации за седмица, за две, за три и после на 2-3 месеца ги искам по един път за обратна връзка, за да им въздействам чисто психологически, чисто емоционално. Защото както в физическите упражнения, така има и психически упражнения, с които ти да
така да хвърляш в огъня на мотивацията жар, за да гори. Да. Искам да ги виждам тия хора, да знаят, че аз съм техен наставник, да знаят, че аз съм техен ментор, да знаят, че аз съм техния здравен консултант, да виждам какви проблеми са срещнали, да виждам къде срещат трудности, да виждам коя е тази спънка по пътя, която ги е отказала да продължат да си грижат за здравето си. Да видя, да не пък спорта да е грешен, да не пък да имат нужда от друг тип физическа активност, да не пък тази храна, която сме говорили вече, да им е наситена емоционално, да не да се е случило някакъв друг така смяна на работа, смяна на местожителство, смяна на професия, което също може да се донапасне. Всичко става в личен разговор, всичко става в индивидуален план и всичко става, когато човек осъзнае, че има зад гърба си подкрепа. Няма да стане с порицание. Сега идват по фитнес залата, нали, хора, които са начинаещи, има други, които са напреднали, те им се подиграват, малко ги така закачат емоционално, доста хора си сидят само вкъщи, притесняват се, не са уверени да излязат на масовите спортни площадки. Пак казвам, пак призовавам предприемачи, инвеститори, бизнесмени, има подход за всеки един от вас. Има подход към вашето ежедневие, без значение дали искате да ходите на фитнес, на плуване, дали искате да спортувате вкъщи, дали имате парк до вас, дали искате да ходите на планина, дали сте сурвоядци, дали сте вегетарианци, дали ще тренирате в хола, дали ще тренирате в фитнес център, можем да ви помогнем във всички аспекти. Знаеш, като каза подиграват се, може би това оказва различно влияние на всеки един човек. Мене лично подигравките в моите, нали, така ранни детски години, когато започнах да спортувам, всъщност ме мотивираха. И в залата, когато ми се подиграваха, нали, че съм много слаб и тренирах само с лоста, това ме мотивираше, нали, да продължавам напред, да не се отказвам, за да не се случва това нещо. И 3-4 години по-късно вече никой не ми се подиграваше. Така е, ти си малко по-специфичен характер и темперамент. Аз не бих теб те слагал в масовата линия на обществото, но истината е, че има хора, които от най-ранна детска възраст се занимават с IT технологии, не им е оставало много време за спорт. Истината е, че има вече една много опасна тенденция в обществото на затластели деца, на затластели млади хора, на момичета с наднормени килограми, на различни емоционални проблеми в другата крайност, анорексия, така, булемия, момичета, които гледат социалните мрежи, гледат красиви снимки, гледат диети, гледат тренировъчни програми, мислят си, че натурално могат да постигнат някаква манекенска моделска визия или на фитнес модел, оттам правят грешки със здравето си. Има една такава притеснителност, стеснителност да влязат в фитнес залата и това не е малък брой хора, нали, които са абсолютно, бих казал, боси в здравословните навици, двигателните навици, и това е една бариера за тях. Те имат нужда от помощ. Така. Готови сме да отидем в техния дом, в техния офис и да им помогнем да тръгнат по пътя на здравето. Иван, предаването е към своя край. Говориш безкрайно интересни неща. Явно, понеже ти си в тази сфера на здравето и спорта, а аз в бизнеса, нямам чак такъв голям поглед върху проблема, който вероятно е станал много по-голям, отколкото аз си мислех. Ти ми каза, че вече децата се раждат затластели, нали, вероятно всичкото това нещо, телефони, таблети, вредна храна, дълго време прекарване в легнало положение пред телефон, таблет, води до генетични изменения. Абсолютно води до генетични изменения. Сега се замислих, понеже съм чел доста от твоите книги, доста от твоите препоръки, спазвам в бизнеса. Просто препоръките от бизнеса ги адаптираме към спорта. Апелирам всички предприемачи, бизнесмени, хора, които са така в тези бурни процеси на съвременния свят и на пазарната икономика, както тръгват да правят бизнес от ранни години, от рано да инвестират, от рано да спестяват, от рано да четат книги за финансова грамотност, толкова по-добре ще е за тях да тръгнат и от рано да се грижат за здравето си.
Отрано да тръгнат да спортуват, отрано да тръгнат да се хранят правилно, отрано да се заобградят с хора, които живеят по този начин, за да може, пак казвам, превантивно и профилактично ние да държим тяхното здраве в едно цветущо състояние, защото когато изтърват здравето си на 35, на 40 години, когато тръгнат по медицинските центрове, когато почнат да боледуват, когато има срив в имунната система, когато приемат някакви лекарства, моите методи, спорт, хранителни добавки, билки и правилно хранене ще им помогнат минимално, когато са под лекарски грижи, лекарства, манипулации, операции и тежки физически и психически изменения. Не е хубаво да звучиме, т.е. нали, в случая ти да звучиш така плашещо, но това е самата истина. Безмислено е да правиш опити, да ставаш предприемач и бизнесмен и на 40 или дори на 50 години да влезеш в залата или да дойдеш на консултация при човек като тебе разбит. Абсолютно все едно да дойде при теб човек на консултация на 50 години, който дължи на банките 5 или 10 милиона. Да. Дали ще бъде вашата работа успешна или ще бъде тежка и опасна и така невъзможно да му помогнеш. Знаеш ли, ти наистина много правилно го казваш, защото идват такива хора, не дължащи милиони на банката, но с абсолютно потънал кораб. Е като то, където не мога да го спасат тук от 30 дни. Ама той бизнеса с сумати пробойни. Зле структуриран, зле организиран, вече задлъжнял, не останали никакви капитали, нищо не... И ти го гледаш финансовото състояние на бизнеса. Логиката, на който е изграден. Липсата на всякакви конкурентни предимства, стойност и каквото и да било. Нито дисциплина на стойността, нищо. И какво да му кажеш сега на този човек? Не мога да му помогна да му изграждам бизнеса и да стартира те първа с нови методики, защото няма пари. А истината е, че за бизнеса си трябват пари. Трябва да има някакъв положителен баланс, за да продължи напред. Дали ще дойде от външни инвеститори, кой ще му се довери на такъв човек, който сега изглежда това, което е изградил, нали, с пирони ковано, нали? Не става. Абсолютно, и аз го пренасям веднага към спорта всичко това. Идва човек при мен, преди малко ти споменах. Казва, аз съм на 40 години или на 45, никога не съм спортувал. Ям толкова и толкова сладко, пия всяка вечер вино, имам проблеми с ставите, пият лекарство за кръвно, лекарство за холестерол, имам проблеми с бъбреците, не виждам с очите, имам гръбначни изкривявания. Да не прозвучи страшно, но направо да те е страх да му кажеш истината на човека, че не му остава много живота, му остава ходене по мъките и медицински грижи, операции, лекарства и, ужас. И лош живот. И лош и пропуснат живот. Уважаеми зрители, виждаме, че аз лично мога да си говоря с Иван Неделчев часове наред на тая тема, а може би и дни наред. И вярвам, че ще имаме време, в което да го правиме. Задавайте въпроси към него. Вярвам, че са натрупали много въпроси. Вероятно и много хора ще искат съвети. В коментарите под това видео оставете въпроси. Ще селектираме след време въпросите и вярвам, че ти отново ще дойдеш на гости, за да дадеш отговори на конкретни въпроси. Ако имате лични въпроси много, не се колебайте да го потърсите. Под това видео ще остава имейл, телефон, каквото ти позволиш за връзка с теб. Както винаги по традиция, на всички взели участие в коментарите под видеото, ще участват в нашите три награди. Този път трите награди са осигурени от Иван Неделчев, за което му благодаря. Като една от наградите е неговата книга «Съвременни психологически и философски аспекти на културизма и фитнеса». Това не е книга за културисти, това е книга за спортисти, за хора, които искат да се занимават със спорт, защото психологията е част от неделима част от спорта. Другата награда е VIP карта за ресторанти за здравословно хранене Arnold Food, която ви дава отстъпки и привилегии, с които може да се запознаете на съответно на сайта на Arnold Food. Също ще бъде оставен като линк в описанието под видеото. И една тениска, която Иван ще ни каже каква е тази тениска, изглежда красиво, тя какво... Подходяща, отзад на гърба можеш да видиш, там е nitrotiger.com. Това е нашия сайт за здравословни хранителни добавки и билки. Нашия.
Да, нашия сайт ти... с мои партньори, аз съм консултант към сайта, следя всичко. Ясно. Там да е качествено, да е стойностно, да имаме професионални експерти. Чудесно. Да влязат нашите приятели в сайта, да разгледат билките и хранителните добавки, да не се колебаят да се свържат с мен, за да ги консултирам и да им помагам при избора на здравословни храни, така неща, които биха им били полезни. Книгата е за всички хора, които искат да се образоват в областта на спорта. Без значение кой вид спорт. И да, опитал съм се да обясня, че спорта не е мускули, коремна преса и големи тежести, а спорта е нещо, което възпитава и което развива човека до едни висини, така, щото той да живее живота си ползотворно и ефективно. Книгата няма да депресира никой, а ще абсолютно мотивира, ще образова, и потикне към спорт. Ще образова и ще накара хората да погледнат на спорта с едни различни очи, да го припознаят като приятел и да го припознаят спорта като съюзник в борбата им срещу съвременните негативни явления, като тревожност, депресии, страхови неврози, бърнаут, напрежение, стрес и така нататък. Ти си един от хората, в които аз вярвам, че всъщност се борят за промяната, защото е ясно, че промяната ще дойде от множество хора, които я желаят и се грижат за нея. И така отвътре, навън ще дойде промяната в България, като теб, хора, които изграждат и се грижат за култура, за здраве, за спорт, защото е ясно, че не може да има стабилна икономика без да има силна култура в обществото. А спорта възпитава. Уважаеми зрители, отново ви съветвам, препоръчвам и мотивирам, коментирайте по това видео, задайте въпроси на Иван, човек с много голяма стойност, много голям ценз и огромна експертиза в здравето и спорта, достигнал докторска степен по психология на културизма и фитнеса. Нека да се учим от такива хора и да тренираме и да живееме по-здравословно, по-правилно, за да не си вредиме в нашето ежедневие. На тебе огромно ти благодарности, че ни гостува. Сърдечни благодарности и аз. Няколко думи накрая, понеже знам, че имат хора, които са притеснителни, неуверени, ще бъдат раздвоени дали да пишат, дали да се свържат с мен, дали да оставят коментар, дали да ме потърсят за помощ. Не се притеснявайте, без значение от здравословното състояние, без значение от проблемите, които имате, без значение от изходната позиция, в която тръгвате, без значение от бюджета, от финансите, от каквото и да било, потърсете ми, ще ви отговоря, пиша на всички, отговарям на всички. Ако мога да ви помогна, с радост ще го направя.